Здравейте хора, днес ще ви покажа как да си хакнете някоя игра. Например, днес ще ви покажа как да се прави с Smash Hit. Става супер лесно, за целта трябва да имате root на таблета или на телефона си, ще има линк в описанието. И още една програмка, която се казва Game Hacker. Като я стартирате, тук отстрани или някъде по екрана излиза един ключ, с който когато сте в играта можете да стартирате програмата. Например, сега ще пусна Smash Hit. Цъкам старт. И както виждате имам 25 точки. Ето 20 точки, топки. Ето в момента имам 23. Стартираме програмата, пишем 23. Да търси. И трябва да се променят. Цъкаме примерно 24. 24. Така. 4. Цъкаме Modify Now, примерно. И пишем някакви числа, каквито вие си прецените. Не знам, примерно аз цъкам някакви модифи. И сега резюм и виждате колко много топки имам. Например, аз един път си направих толкова много топки, с пак и бях стигнал до 34 чекпоинт. Просто можете да заиграете, то просто да си продължи само топките да спадат и няма нищо остане. Ето, например, сега ще ви покажа с някоя друга игра как се получава. Примерно, на Temple Run. Цъкаме Play. И в момента правиме ето така. В момента скора ми е 2204. Пишем 2204. После цъкаме да се променят. Продължаваме с играта. Сега пак вече съм на 3190. 190. Ето. Modify Selected Value 100. Сега пишем примерно на колко скоро искаме да сме. Пак някакви произволни числа, каквито вие си искате. Цъкаме Modify. И както виждате вече, вижте горе какво става сега. Опа. Чакай, нещо не се получи. Ето сега би трябвало да стане. Стига де. Сега да пробваме пак. 5000. Така. Чакай да видим сега. Пак някакви числа. Ето както виждате вече, скора ми е супер голям. Сега да променим коинсовете. 10, 25. Цъкаме 25. И так, продължаваме. Трябва да съберем примерно 1-2, колкото и да е. Ето са, спираме. И вече са 49. Пишеме 49. И пак трябва да напишем колкото искаме. Примерно, даже може и да ми е 1. Аз си преценявам. Пак продължаваме. И сега като събера един диамант, ето вече показва, че имам само 7. Аз имах 49. И така с почти всяка една игра се получава. Някои се питат за Clash of Clans. Да, получава се. Но лошото е, че когато напиша примерно там пари, нещо такова, каквото и да променя, ми показва, че трябва да рестартирам играта. А когато я рестартирам, парите ми са абсолютно същите, каквито са били в началото и не се получава. Така че първо трябва да видя точно как става. Като разбера как става, ще направя клипче и ще видите. Това беше от мен. Надявам се да съм ви помогнал с нещо. Това е.